Здравейте, приятели, аз се казвам Веналин Калинов от оръжейен магазин Град Козлодуй. Днес на вашето внимание искам да ви представя още едно оръжие от нашата колекция, изключително красиво и не толкова често срещано по-точно. Става въпрос за тази красива ловна цевка Завар Ая модел 60. Калибър е 12x70. Ще разгледаме това красиво оръжие от всякъде, за да добиете максимална представа за състоянието. Оръжието е с много красива преливаща оксидация, с минимални следи от износване. Може да видите и приклада. Дървото е много хубаво, буза. Калибър е 12x70. Оръжието тежи 3 кг, 180 грама. Абсолютна класика. Дължината на цевите е с 71 см. Дължината на приклада от първия спусък 35 см. Оръжието има минимални следи от износване. Както се вижда, сега ще го разглобим и отвътре, за да добиете максимална представа. Ложата е свалена, тук може да тестваме, да видим дали има луфтове. Нагоре, надолу, наляво, надясно. Луфтове няма. Оръжието е много стегнато, много плътно. Цевите нямат абсолютно никакви язви отвътре. Състоянието на главата. Абсолютна класика. Много красиво оръжие. Затварянето е плътно. За абсолютни класици това оръжие може да краси всяка една каса, ловна каса. Затварянето, пак казвам, плътно е, красиво е. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някой друг от нашия магазин, не се колебайте да свържете с нас. До скоро, бъдете здрави, ловуйте с стил!